Локомотива е минал всички технически прегледи, бяха иззети бордовия дневник и останалите му документи, нямаме никакво съмнение в техническата му изправност. Констатирана беше счупена стрелка, тя е част от езика на една от входните стрелки. Счупването на стрелката беше видяно от всички, които участвахме в огледа. Дерайлирането е започнало в мястото на счупването. За инфраструктурата не приемам обвинение, че състоянието, лошо техническо състояние довело до това нещо. Виждате, че минават десетки влакове през гара Пловдив, а точно преди преминаването на този влак са минали влакове по 2600 тона, така че аз не виждам логика в момента да се обвинява инфраструктурата. В момента са взети материали за проби и от релсите, взети се и от локомотивите, предстои проверка в депото на тегловато уравновесяване на локомотивите и след това можем да кажем категорично какво е положението.